го пускат. Тихо са. А мене може да не ме пускат за съображения за сигурност. Путниците къде заеба, няма кой да ги манал там. Не замръзнало, а? Замръзнало и сега се разкаляло и... За мен тук между другото имаше... Това е първо с карти. Само с карти. Ти имаш и карта. Ти имаш и карта. Леко бе. Светло, леко бе, човек. Гече. За какво? Нали това? Ако се... Може да ме пуснеш и дай. Ева бе, Гусаров, иначе не мога пият. Къде го не бе? Къде го не бе? Янек Манис. Обаче това е бате... О, е замръзнал. Замръзнава, да. Ама где са колко дупови да са не се играт мачове. А не се играт мачове, се отиде край. Колкото и да е топло, по това време винаги е замръзнало. Така ли път? Значи абсурд. Тук трябва само чистотата здрава. Прибрано и на контрата. Па чакай, как вече? Нема топка, няма проблем. И ти беше същия, по беше Дородовец. Ти беше същия. Това е решиш. Залепия. Те на старшите ли играят с екипа? Сигурно. На Жел му хареса много. Светле. На старшите с екипа ли играят? Не, хубав е така. Че ми качета на шума басова майката. Тук е студено за. Ау, май. Фал бе. Не ли се само? И това жена има. Джека, качи ми една шума гора увипа така голяма. Айде. Айде бе, моли бе. Кика от тая. Браво.
Ма видени за гребката с ластици си де. Ой, още не могат деца тези гледат. Не си признахме, ние можеше да влезем от това. Аз се чудя, красти. Кой свири? Не бе. Аз не мога да видя оттам, видя в клуб, аз викам свири. Нямам проблем. А той е отпред майке. И той почна да свири. И той почна да свири, още е рано да свири. Да му отворят. Майк. Майк ли беше? Сигурно не знам. С седмици номер, нали? Не знам. Да. Отиди бе, мат. Хубаво ги вади обаче. Не. Ала, Жука. На пачената не му даш. На кой? На волята си лук. Веса. От спасителния бряг. Не, те са втори. Удоволят са път. Не така бе, как? А? Така ли? Аз мисля, че са втори. Той на мен се обажда при това. Той е голем мъжага, четвърти номер, ама... Също като светло едно голем. Като магари из овци. Що? Натискай бе! Ванка, бий са вратара вече. Да, бе, да. Абе, не трябва да кажа президента да тук слагаме отопление. Къде? Трябва да такива. Не, то можеш да си вземем от залата си преди. Ама, там как да прави? И па правиш на запад супер. Тук обаче че ли... Замръзнала е трагедия. Трагедия. Вече не се игра в късно мачове. Не е мачове, не е време за мачове. Декември месец, кога ще абсолютно. Юли, после ги Лукаш, така ли фол? Его моли бе! Викаш вътре да си влезем в по-добре. Пускай да отиваме. Да не дойдат този часовката. Имай! Отстъпвай! Ластици. Тия на второ место ли са? Ало, Иване! Жълка стъпи. Браво, Юли! Иване, дай си ми! Айде, Ванка. Така да ги избега. Нека сега топка ли къдак? Какво знае? Аре ти, да ти шут прете! Добре ти! Призна, че той ме интересува 15 да как. На место, този терен между другото е само за него. На место Интересно, на ако се клуба. подхлъзнах. После как ще? Горе. А има това четвърти номер момче от Бик, от Септември, и прилича на едно момче едно с нас играеше. Светло Георгиев. Дай, може да играва, тъй като му светло. Дай, може да
Виктор, той те изгонил тук, а? Така е, те да си видиш приятелите. Видиш приятелите. Ти му подлея. Вино му сипа. С виното му подлея. Вижте как я даде. Осигурява, защото му се... Тук е много осигурява това един минут при разиграване. Аре, стилка. Топката бе стойка. Браво, Иван. Аби са. Айде сега! Айде, Сибичка! Браво, Ванка. Това терена без Ванка. Добре? За Цвети, супер. И за Свети Логиев играше. Така по-добре. Светло, на нас не трябва да губим време. Светло още го споменават на Колумбия, да знаеш. Светло? Да. Води. Наркотици ли пренасяваш? Айде! С футбол ли? Нещо ако някой пакет отнесъл, иначе с футбол няма как да го споменават. Генби си носи, да знаеш. Копия. Тя така рапаше. Германия добре сега вече свършва, 17 свършва. Не знам, ти за ни фани, абе. Два пъти играч на... Преди да почнат простото да правят, почнат сложното. Ти... Стай, събота пътуваш? Първи матч с Пирин 2001. Пирин 2001 ети програмата. Да, видим как че е базиран. Аз мисля, че може да, спокойно може Да дойме с купата. На 100%. Те сега там ли са? Миналата година беха... Миналата година беха... Миньор Перник. Гледай нашето учение, как ги премет. Браво, Ванка! Пуши го, бе! Обратно! Ос! Айде, чудесно! Затвори се, Монка. Първия път имаш и така. Трябваше да... Беласица 1, Беласица 2, Спорт Вилаш Сандански, Това са отборите ли? Пирин 2001, Марек, Миньор Перник, Мечетата и Базо. Ние сме в група с Марек, Пирин 2001, Вилаш и Беласица втори на отбор. Вилаш, кои са Вилаш? Сандански някакви. Тук си първи матч Колко часа не? от 11 часа. Значи демети от 8 часа до 10 и да си да. Като миналата година, Кръста. После играеш от 2 часа Скачайте, бе! с Вилаш. Какви са тия вилажи? После се почва от 12:30. Браво! 12:30 неделя и после вече там си има програма за вечер. 4-5 ще Така регламента мърка. 5 плюс 1. Редовността на състезателите се удостоверява с картотеки, заверени от БФС и ученически книжки. Ама не нямат картотеки. Тия коцки ученически ученическите книжки. Да, да мога да... Или як за раждане, за да покажеш. покажеш. Няма ги пуснеш, това коцки, така няма ги пуснеш да ги решим. Те 5 плюс 1, ние 16 човека. Да, няма. При някой режим... 17. 17 години, само че се разслужат. Ама Жел че идва ли или не иска? Не. Шаманчето къде ще го пращаме? На София? Аз съм на София, ама ще пратя още един. Едно Митко или Дани. Дани, ако смееш, ще се разберем. Дани са с тебе ли че види? Дани с мене... Какви са тия глупости, бе? Митко с тебе 2009-та. И Дани, който се води, той може да ги стреля. Защо не, бе? Един като си ги научи да може децата... Списък от 6 състезатели, 5 поливи и 1 вратар.
групата за мач от 15 души, 2 по 20 си играе с пауза 5 минути. Смените много ограничен брой, извършва се при спряна игра. Той странично отворен си изпълнява с крак. Състезател получи червен като напуска терен и няма право да влиза в игра до края на срещата. Него отбор играе числено намален състав 2 минути, след което друг състезател може да попълни състава. Ако отборът с намален състав получи гол в рамките на 2 минути, то численото равенство се възстановява. Вратарят няма право да лови топката. То, че вратарът идва ли? Да. Айде, оп. Браво си. Значи не се върви да топка. Батемитко знае ли за селото? С големия ще ходите. Да. Вие с големия ще бара с малкия на... Викаш, знаеш какво? Дай той нали, ти викаш от 2009 добро да пуска на Турнуго Кюстендил. Алекс, сега ще ми кажем нещо. Ще него кой има добре. Алекс там, че подберем аз некои от тия, за своето Дани 2009, още некои, че платиме. Това малко е бобката. Наско! Бобката, че го платиме. Не, Наско, че ние имаме и събота мач с ССК, Наско, че го ползваме. Значи имам двама, Алекс. Двама ще ги пратим. Ма да не ми пратите 20 деца са там да подбима номер с чим. 20 деца да ядат. Ама не, защото ние трябва да водим 2008 някой. Да не стане така 20 деца да се чуем, ще ги правим там. 10 деца, няма и повече, няма и толкова. Защото тия от 2008 ти знаеш, че аз къде ги водих са, че... Колко е върнало? Това е само... Криси. Да, Криси, че го вземе. Това Бобичи. Къде? Тия двама Алекс. Аз ще дам това Даниел по-големите, един Алекс друг. Фанаха 6-7. Дай му, браво! Не съм 10 човека, че го ще бара и се оправиш без проблеми. Искаше да нещо назад. Да, за да не ако имат... Мисля, ма трябва да си плати. Да си дойде. Да че му кажем. Кажи му, това че ти помага. Да, той ги помага. Те да не ги ангажираме, нека да си... Ти че си единия без пари. Абе, двама са 100%. Он така че ти кажа, как да ти кажа? По 15, не е готово, също е. Така има няма право, да. Да заповеда. Той не ги познава децата. Какви са ти? Да на Шабана мога да го пратим Митко. Кюстендила, Дани, че той знае. София, правим супер. За събота сигурен ли си, защото съм на стадиона тук? Да знам. Ако не Тук да вземем малко деца. Браво, Анжел. вие... Браво, Анжел. Значи да, извън класирането. Това беше и твоите игра на време. Добре. Обърни се на другата страна. Не се спирай. Той Алекс там се ангажирал за това. Браво! Да. Добре. Те ще стане уикенд да си правят нещо с жена от такива. Нема. Ма няма мен не ми при той, ако е там. Не ми преча. Сам човек ти е... Сам човек не е много. И така или да. Така, защото ще бъда с по-малко деца, какво да се оправи. С 2 деца ли те? Няма и 10 дни. Те колко че играят много кисено? Сигурно 5 човека. 5 са. Они там, че измръзнат на залата, не кай на никой. Там, че падат ничета да оцелите ран. Она е бати залата, кофе този турнир, че те па децата. Човека, така като гледам. Тя нищо са. Той ми каза ли кажи му да научи. За приборен, за постанца никой не мога. Най-висока пояса това. Защото вика, мога има така, че му приборен. Особено на този терен. Пираха си децата и почнаха си играят вече. Поместиха си се платили. Защита, закрепват ли Това още началото да го говорихме. Дълги безверя. И
те принуждава да се Питай обуваш. къде, питай къде! Така да си ги държи. Излизай! А, 2,5. 9,5 и 3. До пета. Това е, че гледам 3 часа да дойде до пета. Гледам пак там да почнем списък медицинско. И 8 часа се тръгна на Къде топката, нека е за нашите. Браво, Иване! Браво, Маден. Браво, Иване! Браво, Иване! Кой не бързай? Леси, бе! Питай си ноти. Добре си има! Искам от там, Мони, помогнете му, Мони! Добре си, бе! На двойната си нова. Тук иска. Не по телефона. Не по телефона. Нищо, че строиш по чува. О, давай по место. Нищо добро е това! Добро е! Нищо! Да, да. И после не може да стигне. Мати, гледайте там, Мати! Близнак! Стиги ти, бе! Добре, веднага искаше бързо. Няма загуби. Докато ми претъши там. Не! Ще правилно му върната на лев крак. Добре, че няма да даде на 10. Ай, излез, той ще падне, бе! О, как тича, вате се рови в шаварстъв. Десети номер скъси от... Сигурация подхозне. Браво, браво, Чув! Излизаме! Айде към Симба! Нищо, излез, нищо към ти! Мони, трябва да вземеш ти, Мони, защо се наведе? Стрима ни много бързо ни приключи. Стрима. Трудна работа. Браво, Марти, отличен! А това, мога да ти кажа, че може да не го свири, то не му игра с топката. Какво фамо свири? Стига назад! Признак, стига! Последния съдия, Пусти дълга директно, бе. той е мач. Добър, нали? Много обективен. Добре игра. Колко време да държи, бе? Аре, бе, Близнак, къде ще свират вълчия? Браво, Близнак! Да, Юли, далеч сте, Юли! Може да контрат 3 минути. Един беше... Ама то се връзваше там, то беше... Това ти казвам. Той не го гледа, че примерно... Прегрупират и тогава да... Моля. То стои много на тънко, иска на този терен, не вижда, че колко пъти се опита. Остани, Симба! И не трябваше да бърза. Добре,
Само е мачи. Матидян, много мачи на спорни топки, биткаджийски, горе, високо. Иначе раздвижат ли го? Малко не. Дай. Който копия. Слушай, бе. Бе, па чакай така. Защото след ли го правят смешно. То терен гледа. Всеки топка веднага тия. Отдай до края да запълвай. Пади, бе! Добре, влизнак, най-силната намеса. Това е неговият мач, бе. Тръгни, бе, тръгни, бе! Спокойно. Супер. Чудесно, бе. Това искаш да се бори. Няма. Давай. Не се изхвърля, бе! Не! Фал! Подведоха се тук. Поразиграха е. Опасно. Зам, подсигурно. Не знам кое. Те така играш ще ти. Без потимне. Ема сигурен си, виж, горе, сигурен. Так. Няма за това. Ще мачи, какво съм? Било ми много. То на кой му е Право, има я съм тук. Знаеш колко време? то? Не, ама. Трябва да ти да видим снимките, да мога да правим имената на това. Маре бе, ти тя това, че е тук. Маре, не ми ги е пратил то. Не ги е пратил, ма дай му зор, ние до коледа, че успеем ли? Браво. Не бързай. Гледай, Цвети, гледай са, гледай. 20 метра, 15-20 метра. Значи, Любимец. Не, аре, моли. Браво! Кима, забръжи да, Санти! Айде, там. Браво! Мари Мернико. Да. Голем. А батко на вратата, нали? Да. Нека ти си твой кадър, нали? Вижи! Дайте бе, момчета. Браво. Трябва да влезе здраво. Да се превъртят 5 пъти, ако трябва. Ама не спирайте, докато не свира, дай! Аз видях, че го дора в ръката. Дай го помъка, вие не ме спирате! Значи, давай. Той даже... Два пъти го дора! Сложи по-напред, бе, близнак. Сложи, кой ще ти каже нещо. Трябваше на още 4-5 метра да спечелиш. Ще пратиш. Една по-простичко, бе.
Бутай смело до край! До край! Супер! Спира, стъпи здраво. Не! Отстъпвай! Отстъпвай! Не се изхвърляй! Не! Добре, че Криси се сети да го... Не бързайте, бе, двама на сте тук, три. Много това. Браво, Сипа, пазя! Ама, Светло, кой се обади, бе? Видински. Ма Видински, на него му дай фартлек само. Дай фартлек. Кой ден, знаеш какво? Али го е? Нали не играха? Сега идва неговото време по подготовките. Не играха матч, той си напил игра. Бяха на кафето и видя, викам, какво приде? Когато видях това, цяло диви посред такова. Вика фартек. Викам, що ви казал? Викам нарочно и ти казали, защото ще да вика за период. О, подготовката му е силната. Браво, Софе! Никой вече дойде. Един човек, един стена, един! Един човек! Ма гледай къде са ги вкарали вътре, бе. Казахте, отидеха всичките напред, отзад Марти с 5 човека високи. Много лошо нареждане. Много лошо нареждане. А накрая ли? Накрая, не е баш така. 31. Без удар, вратата гони това. Ето на три положения слушай. Който чака да стъпва. Над мен му даже играеш. Над мен му играеш. Стиле, стиле! Близнак! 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 Това му е конституцията, менталитета, виж. На десетката, синия, в десетката, на него му дай. На десетката, на десетката. На десетката. Аз ви казах какво ще стане! Аз става към него! Криси, стига, Криси. Обади се, бе, близнак, бе, обади се, бе. Сам! Валя, супер. Супер, айде ванка, Върни Валя! назад, бе! Иво и Влади ли получи? Да. Иво Димитров и Влади. Според тебе трябва ли диш? Моли! Хората! Окей, спускаш го! Ризуваме с голомата, къде? Дай! Дай!
Къде беше, бе? Ти си го качил бил некъде. Аз? За една тренировка. Чисти играч, точно така! Тук е, гледаш малко. Бутай с главата! Браво! Как да ви това? Браво, Житане, отговорено! Дефазия, Халдък. Браво, Брида! Те са като коте. Даже опомолило! Браво! Моя Боки! Добре. Мите среда, мите! Меса съм. Дай, Цъпи, Цъпи! Връщай! Вижи Жорка как е получил физически. Да го контролираш. Ице, идва, Ице! Течка ще го бие. Викаше? Браво! Чуя да си има претенция си има да се. Двама сина имаше, нали? Да. Кой са? Кой е? Войно. Кой е Войно? Той двама сина имаше. Има големи. Един играеше тук с мен, ама не знам, той ли беше? Тук игра. Как ти беха имената? Той май. Той ли беше? Вегел, като с тия и два семестър да се там. А, той ли? Как беше? Юли ли беше или не Юли? Иво ли? Юли беше. Да? Добре съм. Асто, снимай го, Асто! Ето го пред тебе! Тук е Максъл. Ево го. Завъртя, само не да виж. Ево го. Айде! Айде бе! Ажево! Ажево, ти изкара бе! Въртилото центриране. Казах ти кой го. Сега спокойно. Аз учи пък е... Вадене! Пазил! Еге го! Простак бе! Стига, бе, кажи. Оле, пусни, тя ще излезне. Пусни, тя беше силна топка. Пусни, ще излезне. Има 6 решения. Той го пляска. Се от глупости това. Се от глупости. Изкашнахме ние. Имаше много по-прости неща да направи. Спира, пече така. И да ритне, и да пусне, тя ще изгледаше.
Evo Stjuka, това не е неутрен. Борбата уж го няма. И моли. Това ли е толки тима карджата ли е? С шапка е вчера. А това делегата ли е вчера? Бе, те отбора не се обърнали, очакват разиграване, бе, улавец. Молиш и толкова пък за шама. И па те се теглят нашия отбор, целият той му вика Марти му да разиграва, па другите с кой да разиграва после Марти? Ти с него, а той с кой? Моли, черния много можете тук. Няма никакъв момент. Ако не е Кристиян, Ай, свърши. Без удар в вратата, 2 гола ни вкара. Статично и грешка. А, по-ночайче хора. Топли на малко. Не е ли отворено? Отворено е как че. няма страшно, бе. Ти не сме тук. Не сме кълбойци. Ние не сме... Приятел! Приятел, спокойно, ние не сме тук индианци, спокойно. Ние не сме вълбащи, знаеш? Няма страшно, ние не сме вълбащи. Витка, забрива. Ама, децата знаеш как палят.